Здравейте от моята кухня! Днес ще приготвим боб с наденица. Ето ги необходимите ни продукти. 300 грама едър боб, 4 сурови наденици, 1 глава лук, 1 резен целина, 1 морков, 1 стрък прас, 2 домата, 2 чушки, 5 супени лъжици олио, 1 чайна лъжичка червен пипер, 1 чайна лъжичка джоджен, 1 чайна лъжичка чубрица, 1 чайна лъжичка девесил, магданоз и 1 чайна лъжичка сол. Бобът се накисва за една нощ, след което водата се изхвърля и се залива с нова. Кипва се на котлона и водата отново се изхвърля. Бобът се залива с литър и половина студена вода, добавяйте ситно нарязаните лук и целина и се вари до готовност. Морковът и празът се нарязват на ситно, доматите се режат на купчета. След това морковът и празът се запърват за около минута в сгорещено олио. Поръсват се с червения пипер, разбъркват се и се прибавят нарязаните на купчета домати. Посолява се, налива се черпак от врящия боб и се овкусява с джорджена, девесила и чубрицата. Сместа се изсипват при боба. След това всичко се прехвърля в дълбока тава. Чушките се запичат в сух тиган. След това се нарязват на парчета и се прибавят към боба. Накрая се подреждат надениците отгоре. Ястието се пече около 45 минути в предварително сгорещена до 200 градуса фурна. Добър апетит! Не забравяйте да се абонирате за още интересни видеа като това.